Медитация за работа с бленд изобилие. Седни удобно или легни. Нанеси бленд изобилие на китките, след това на дланите. Разтъркай леко и вдишай аромата бавно и осъзнато. Вдишай така, сякаш го поглъщаш, и затвори очи. Дишвай и издишвай. Почувствай как аромата на бленда те обгръща, като вълна от светлина и топлина. Усети къде в тялото се събужда движение, къде има покой, има ли място, което иска още топлина и внимание. И с всяко вдишване този поток влиза в тялото. Усети къде те отвежда този аромат, към какви спомени, асоциации, картини. И чуй какво има да ти каже, разкаже, покаже. Бавно върни вниманието си върху дишането и с вътрешния глас прошепни: благодарността в сърцето ми отваря вратата към изобилието. Аз съм поток от светлина и благословия. Отвори очи и си запиши всичко това, което видя, преживя, усети. Така ще следиш твоя напредък и вниманието ще бъде фокусирано. Раздвижи пръстите на ръцете и на краката. Направи няколко кръга с главата в ляво и в дясно. И усети онова движение, от което тялото има нужда. Направи го.